точно толкова съм доволна от новите си открития. Само вижте за какъв блясък става въпрос. Това, което ви показвам тук, е бронзиращ стик. Супер удобна опаковка, много приятна консистенция. Буквално се разтапя като масло след като се нанесе на кожата. Аз избрах да го разнеса с гъбичка. Много приятен цвят, не е прекалено оранжев, нито пък прекалено сив, идеален бронзиращ нюанс. И нещо още по-интересно за мен, това е хайлайтер в стик. Подходящ както за лице, така и за тяло. Много интересна формула. Тук ви показвам как стои на ръката ми. Частиците са изключително фини. Аз съм просто изумена от този хайлайт. Страхотно е качествен и създава много красив ефект на стъклена кожа. Освен на скулите и на носа, аз го нанесох и на очите, което ми е много любимо трикче. Не обръщате внимание колко се не изглеждам, това е тема на друг разговор. Обаче вижте колко хубав блясък дава. Разкошен. Тези двете трябва да ги пробвате.